Значи това, което видях и в момента ми е пред погледа, но аз го виждам така, се едно съм в нейното тяло. Нося нещо в ръцете си, доколкото виждам някаква купа. С някаква течност и вървя по един коридор. И в един момент влизам в една стая и това, което виждам напред, има някаква много голяма изобретение и около него нападали хора, като в дясно виждам един човек, който мърда, а назад, отзади виждам като едни изкривени ръце нагоре вдигнати, нали, хората лежат на земята и ръце изкривени виждам. Тази гледка заварих, когато влезнах вътре. Направо в момента все едно кръста нещо ма пресече в основата. Задушлива миризма има вътре. Да, възможно е, но аз бях толкова в шок, че не можех нито да мисля, а чак ми отказаха, смисъл не можах да задържа и купата, ръцете ми чак отказаха. И се насочих към единия човек, който е най-отпреди, защото видях, че се движи. Но той направо нямаше коса дори. А като... Нали ти казвам? Буквално изпържени. Да, изпържени, но отвътре, да, точно. Да. Но отвътре, не отвън. Чувам го как говори, но заеква. Опитва се да ми обясни нещо, но заеква. И не може да ми го каже като хората. Дори ме е страх да го пипна, защото не знам дали трябва, дали няма да му причиня повече увреждания. Искам да го хвана за ръката, но дори ме е страх да го пипна, защото се притеснявам. Аз почувствах лека болка в гърлото. Да, защото не знаеш дори какво да кажеш. Много ми е притеснено. Не знам какво да правя, не знам какво да кажа, не знам дали да го пипна. Оглеждам се за другите, но не забелязвам особени, нали, да са нещо живи. Смисъл, то е това, което от всичките най-много той мърда. Това, което усещам, че всичките са ми били близки. Всичките съм ги познавала. При другите няма вече жизнени функции. Да, само при него, да. Просто се оглеждам, няма смисъл да ходя при другите. Единствено той е жив. И се опитва нещо да ми каже, но заеква не може да ми каже. Значи непрекъснато чувам един въпрос. Какво сбърках? Къде сбърках? В какво сбърках? Защо лих? То допуснах. Да. Аз си помисля, че аз не съм ги убила. Защото и този проект е била твоя. Всички са били изключително много находчиви и в днешно време инженери. Наричали инженери, но невероятни умове. Но ти си била водещата в този проект и непрекъснато се обвиняваш след това и не можеш да си простиш това, че си допуснала грешка, която искаш да намериш, но не можеш да я намериш. Това е нещото, което кира след това. Само, че аз направо изтръпвам, защото усещам телепатично, тя не го разбира. Сега аз го усещам през духа, че този човек иска да каже, че проектът е саботиран, но не може да й каже, затова тя се самообвинява, тъй като не знае тази информация. През цялото време сега направо тръпки ме побиват, защото усещам неговата телепатия. Той иска да каже, че е саботиран проекта и аз това, което усещам е, че от много високо ниво. Нещо от сорта на това, което днес бихме нарекли жреци. От върховен жрец едно е саботиран. И той по някакъв начин... Кое? Започвам да плача.
Плачи, не се притеснявай. Нормално е това, което си изживяла. Наистина е много е брутално, човек. Аз просто като ги видях, чак аз останах в шок. Пък ти си го изживяла това нещо. Той знае кой ги е саботирал. Не знам поради каква причина. Намерил е нещо, но когато го открива, вече е много късно. Не знам дали дори той самия не е участвал в саботирането. Казват ми не. Просто го открил. Никой от тях не е участвал в саботирането. Добре, как са разбрали тогава как да направят тая поразия? Има този, който прави... Кое? Изтекла информация. Да, има много добри знания за това как да го направи. Но не е бил от екипа, това ми обясняват. Да, но някой от екипа се е похвалил. Да, някакви пропорции са объркани умишлено. Да. Добавено е нещо без целият екип да знае. Добавено е някаква субстанция, някаква течност. Която произвежда свръхелектричество, да. Да. Добавено е нещо и целият екип не е знаел, че това нещо е сложено там Ама то е в нещо, което не е прозрачно, защото това има цвят. Има по-тъмен цвят. И отделно виждам, че нещо има като предпазител. Защото този човек се е опитал да отиде видял е, че предпазителя е надолу. И той се е опитал нещо да го направи, да го в друга позиция да го сложи, за да предотврати процеса, но в момента усетил се, че се случва това, но в момента, в който е посегнал към него и всичко вече е било приключило. Не е успял да дръпне предпазителя, да прекрати процеса. И фактически, защото е бил там, до този предпазител, затова оставя жив, той е пак с огромни поражения, но все пак жив. Да, защото не е бил в толкова прекия обсек. Да. Защо не съм била? Ти отиде да носиш някаква течност, която да добавите, за да продължи се едно процеса, разбираш ли? Ти отиде от някъде една такава, аз се виждам като паничка, ама по-дълбока паничка. Някаква бяла течност, като мляко. Да, аз се виждам като една купичка голяма, разбираш ли? Дълбока, по-голяма купичка. Това виждам, че носи. И в момента, в който влезе, я изпусна. Като видя, какво се е случило. Но беше толкова уверена в процеса, че всичко е перфектно, всичко се случва както трябва. Дори с еуфория се връщаше, с радост се връщаше. Те жреците предотвратяват това нещо, защото това нещо е щяло да бъде дадено на народа. Те са искали да го дадат на народа. А жреците са искали да го запазят в тайна, тъй като по някакъв начин чрез тази технология манипулират народа. Губят контрола. Да. Все едно да направят, правят от електричеството слънце и казват, ние можем да накараме слънцето да изгрее. Разбираш ли, такова слънце да изгрее. А това се е било абсолютно електричество. И разбирайки народа, че това е просто една технология, те са щели да изгубят наивността на хората, с която толкова добре ги владеят. И след това усещам огромен страх във всички други инженери. Направо след това нещо, след този погром, те направо се свиват в черупката си. И не смеят да издадат тайната. Защото са видяли на какво зверство са способни тези жреци. И ми казват като една приказка Египет потъна в мрак. Това бяха думите. Ама все едно е като разказвач на приказки. Показва ми египетската територия и казва Египет потъна в мрак. Защото това е било много иновативна технология за времето. Точно. И когато се това нещо, буквално всичко като иновация е спряло. Да. В буквалния.
все едно е спрял развитието на Египет. И остават в праисторическата ера, нали, там с камъните и с летата. Да. Това е смисъла, нали, на Египет остана в мрак. Аз пак виждам само сенки, то като че ли такова лилавещо, но аз често виждам лилаво и жълто. Сега като че ли отдолу се едно изникват нещо като сгради, но пак потъват. Просто трябва да разбера. Вината не е била твоя за този инцидент и за всичко, което съответно е последвало от това. Твоята работа си е свършила перфектно. Вината за смъртта на тези хора и за провала на този проект не е твоя. Просто трябва да го проумееш и да го приемеш. Това трябва да направиш сега. Ами, преди малко, като се разплаках, мисля, че за това се разплаках. От облегчение, че не съм ги убила, защото преди това си го помислих. Ами, ако аз съм ги убила тези хора... Да, ти много дълго време. Да. То просто е станало, дето се вика, част от тебе. Въобще като чувство. И по тази причина ти си блокирала оттам нататък всички способности и всички дарби. Ама аз за всяко нещо изпитвам вина. В смисъл, през целия съзнателен живот. Да, аз винаги съм виновна за нещо. Точно това исках да кажа. Включай всичко останало, което ти решиш, да речем, да направиш или да не даваш никакви идеи, точно по причина, че може да не са удачни тези идеи. Предпочиташ да изпълняваш това, което ти кажат и си много добър изпълнител. В смисъл много, много съвестен и много стриктен. Много стриктно работиш, много чисто работиш. Говоря изчистено като работа. Точно по не искаш, имаш много идеи, но не ги споделяш и не ги реализираш по никакъв начин, точно по тази причина. Интересното е, че тя не ти е споделила, на мен ме е споделила, но в момента също работи в лаборатория. Да. Ама медицина, това е различно. Няма значение, пак е лаборатория. Медицинска точно за това, защото носиш вината за тези хора и един вид по този начин се мъчиш да я изкупиш. Затова в медицинска лаборатория. Да спасиш животи. Да. Но тук трябва да осъзнаеш, че е саботиран самия процес и ти не носиш никаква вина, защото е нямал. Аз допреди малко, докато да влезем в акашовия запис, не го знаех това нещо. Вижте, предния път го видях, но не го знаех, чак като се свързах телепатично с този човек, нали, обгорелия, и той точно това ми обясни, че са забелязали, че течността е по-тъмна, отколкото трябва да е. Той е тръгнал, нали, да дърпа предпазителя, но е било много късно. Просто го виждам как отива да хване една като дръжка, едно жълто като дръжка. Обаче в момента, в който посяга и вече, нали, го хваща тока. Не е успял да го дръпне, нали, да прекрати процеса. И точно това се е опитал да ти каже, че е било саботаж, но той заекваше и не можа нищо да каже. Аз чувах само първите 2-3 звука на думата, нали, явно искал да каже саботаж на египетски, не знам как звучи. Просто го чувах как заеква с първите там, може би 2 буквички. Усещам душата ти как започва да се успокоява. Но още е напрегнато. Защото не може да си представи, че някой е способен на такова зверство. Бори се със себе си. А не може да приеме истината, защото просто не вярва, че някой може да причини такова нещо. Ти казвам самото начало, просто само това ми чувах. То направо кантеше. Какво се обърка, какво обърках, защо се случи това, как можах да причиня, нали, толкова животи да отнема заради една моя прищявка. Точно така я наричаш. Една моя прищявка.
А то не е било прищявка, той е щял да доведе до много висок технологичен бум, както сега, например, без електричество ние не можем да ползваме 99% от уредите. По същия начин тогава е щял да доведе до огромен технологичен бум в Египет и Египет е щял да стане една от водещите страни в целия свят. Но за нея поне тя получава знанията, нали се пише, и за нея това е нещо елементарно, нали бих могла да кажа, защото тя го приема по този начин, защото тя ги разбира нещата, осъзнава, нали, какво се случва и така нататък, и е била точно в еуфория, точно защото реализират нещо, което ще бъде в полза на хората. И така. Много благодаря. Ви след това какво се случва? Виждаш ли, Нати? Тя се затваря много в себе си. Буквално става вълк единак. Въобще не иска да живее сама. Да. Глява си живота и таланта и всичкото. Затваря се много дълбоко в себе си. Затваря и мъката, и болката, и отговорността. Всичко затваря дълбоко в себе си. Много време след това разбира реално какво се е случило и че наистина е било саботаж, но въпреки всичко тя казва, идеята беше моя, аз ги убих. Тя не го вярва. Тя просто не иска да го повярва, че има хора, които са... Тъй като е чиста душа, не може да повярва, че има толкова брутални хора. Аз усещам как просто не искат да му успокоят все едно нещо такова казва. Да, точно. А то наистина им било саботаж. Наистина не е имал как да ги спасиш. Той просто, аз го виждам как слага една течност. Тя трябва да е, както Нати казва, едно по-млечно бяло, а пък той излиза мръсно бяло. Разбираш ли, слагат нещо течно като живак, но не знам, едно такова би повече на черно, като то не знам дали не е наистина живак. Какво е това, Нати? Течен метал. Да, някакъв течен метал и аз го виждам. Течен метал, защото то де-факто играе ролята на проводник и точно тази причина се усилва изключително много полето, което са течеството. Затова то в пъти просто става по-силно. А той направо е предизвикал нещо като заряд във въздуха. Аз ги виждам как излизат едни като жълти светкавички, ама такива по-криви и започват всичките да се тресат. Направо електричеството е минало във въздуха. Е трябвало да седи в тая джаджа огромната там затворена. Да, защото реално се произвежда, нали ти казвам, в пъти повече електричество и той иска да е извън уреда. Да. То се е пръснало нещо. Нещо. Нещо като... Не издържа. Нещо като много тънко стъкло го виждам. Аз ти как го виждаш? Аз го виждам това нещо, значи първо една сфера голяма, вътре с някаква стъклена така. Стъклена, нали? И аз така го виждам. И това стъкленото се пръска и фактически се получават нещо като мълни и тези мълни ги изгарят направо отвътре. Още самотно начало ги виждам към кълбовидни мълни. Да. И буквално тези кълбовидни мълни някак си влязоха вътре в телата и буквално ги се пръснаха вътре в тях. И тя това не може да се прости, защото е била много мъчителна смърт. Просто като ми е видяла изкривените ръце, разбрала колко мъчителна смърт е била. Това казвате, че тези хора в момента имат големи способности, те носят това електричество вътре в себе си. Това е дарбата на Бог, че те са изтърпяли тази болка, това предателство. Тези хора в момента имат съвсем друг електрически заряд от масата хора.
А така, че да не съжалява, защото всяко едно страдание е съпътствано с дарба. И това е тяхната дарба в момента. А ако не се е било случило това, те е нямало да имат тази дарба, това ми обясняват. Така че да погледни от Божествения план. Божествения план е решил да зареди в тези души тази дарба и да спре да се обвинява. Да, било е болезнено, било е мъчително, но доста често дарбите, особено в тези епохи, не се дават с лекота, давали с мъка. Точно. С болка, да. Да. Така че да не съжалява, защото тези хора са благодарни за дарбата си, те я осъзнават. А винаги, когато нещо се отнема, друго се дава, това ми обясняват. Да, така е. А трябва да има баланс. А вината в нея нарушава баланса. Това ми обясняват. Тя накланя везните към невежеството, когато изпитва вина. Съжалявам, но точно тази дума използват. Невежество. Когато изпитваш вина, ти накланяш везните към невежеството. Нещо друго. Това е по този начин включва програма за автоунищожение. Да. По-добре припомни коя си и продължи напред. На никой не си в помощ с това самообвинение. Защо ти, какво ще спечелиш от него? Краси дават ми и в друг живот пак нещо такова. В смисъл не подобно, а пак проява на самообвинение. Да, тя е склонна към самообвинение, да. Дайде какво е друго. Защото ми дават няколко живота, казват. Това, което чувам, че работи с наричания. Някъде седи и изговаря наричани и те направо отиват във Вселената. И като мъж и като жена, защото се бъркам, то чувам мъжки глас, то женски глас, разбирам, че в два живота е работила, не в един. Или е работила в екип ли, не вярвам, по-скоро в два живота. Сама е работила. Сама е работила на два живота, нали? Да. Обаче дава ти един участва в знахарията. Тя там е жена. Да. А само, че съзнанието от мъжа е бил била в мъжки образ преди знахарията. И има познание от... То е нещо като маг все едно. И се е занимавал също и с астрология. Това виждам, че гледа към звездите. Направо го виждам с тия големите шапки, едновремешните средновековните астролози, дето са. И там изследва звездите. Не твърдя, че има тая шапка, по-скоро някой път ми го дават за аналог, нали? Да, за да си обясниш точно какво прави човека. Да, не твърдя, че е с тази шапка. Няма нищо общо, просто ми я дават, за да мога да свържа, че с този древната астрология се е занимавала. Много интересно, като в мъжа, нали, когато в живота с мъжа го явно носи, тя също носи това електричество, знаеш ли? От тогава тя също го носи това електричество със себе си. Този заряд. Да, ма виж, останала една мълния, виж, обаче тя обикаля в стаята и тя следи къде... Виждаш ли сега, като ми каза, аз пак се върнах в този живот. И тя е такава кълбовина мълния и обикаля се едно като хищник да я хвани, но тя я усеща и се изправи и започва да я следи къде отива. Да. И какво прави? Тя не успява да я улови. Какво прави? Някак си с ръцете, ама с...
мъка и заряд до степен, до който може да го поеме и вкарва я тя сама в себе си. Да, но тя знае какво прави. Точно. Тя може да я контролира, докато другите не са можели да контролират. Да. Ами те са били неподготвени. Знаеш ли какво е това? Те са открили интелекта на електричеството. Те са затворили кълбовидните мълнии в сферата. Разбираш ли какво се е получило? Ясно. И когато се пука сферата, фактически се едно изтървани бясни кучета. Разбираш, а тя е можела да ги владее. Ясно, разбрах. Затова такава силна вина изпитва, защото е нямал тогава да ги овладее. Да. Много, много странно, разбираш, тя е улавя, намаля и я вкарва вътре в тялото си. Да, тя може да я владее. На мен също това ми направи впечатление, че в началото онова започна да се върти, ма точно като някакъв хищник, все едно откъдето цапна, разбираш, по този начин. И се върти да я хвани в гръб, нали, тя да не може да я лови. И виждам как Еми се върти, просто да е с лице към мълнията в един момент, ама някак си много интересно с пръстите към нея посяга и виждам как просто това изчезва. Аз дори не знам какво прави, но тя не посяга с цели длани, а някак си напреди и си издава пръстите, разбираш ли? И сега разбирам онези, защото са сгънали с такива изкривени ръце, защото те са опитали по същия начин да го направят, но не са успели да го направят. Да. Много интересно напреди си дава пръстите и по някакъв начин успява. Онова изчезва направо, изчезва. Аз даже не мога да видя какво се случва с него. Някъде между пръстите излиза единствено електричество. Виждам, че излиза такова електричество между пръстите. Това е. И това даже как изчезва, идея си нямам. Аз нямам обяснение. А какъв цвет е там мълния? В смисъл е бяло електричество, жълто? Ами жълто. Нали е жълто? Кое? Едно. Пивкаво жълто го. Да. Само, че когато излизат енергията между пръстите не е жълт. Виж, погледни да видиш каква е. Едно такова сияние странно е. Бяло с някакво отстрани като лилаво ли е, синьо ли е, нещо такова. По-скоро едно синьо някакво. Синкаво, да, нали има синкаво по него. И аз го виждам между пръстите и как... Да ми гъста как като гори. Каква е такава, нали, с какъв цвят е. Да. Не е жълт като нормален огън, ами по-скоро синкава такава. Е такова нещо. Да, и аз синкаво виждам, да, точно. И е между пръстите, ама тя по един много странен начин се издава пръстите напреди. И това ми почва между пръстите да излиза, нали, едни такива като светкавички. Да. Владетел на стихиите, мълния. Така ли е начин? Мъжа, да, когато вече, това исках да ти кажа, мъжа, когато вече, нали, го виждам, там, нали, тогава разбрах, че има електричество в себе си, защото виждам, той владее стихията на огъня. Точно. На мен ми дава от мълнията, може да предизвика огън чрез мълнията. Да. И затова толкова добре разбира небето, защото това идва фактически от небесата. Да. И по принцип знанието, което тя получава, нали, за това електричество е е дадено с фише. Да, точно. Обаче, виж, след това, в следващ живот, какво е това? Някакви колби виждам, че върти и бърка там нещо си. И пак ги държи така между пръстите си, много интересно. Отгоре за шийката хванала колбата и върти течността вътре. Виждаш ли това в кой живот е? Това ми се струва, че е по-скоро насам. Жена е там. Да, жена е, да. Ами, да, скоро ще е тук. Не в нашето време, но някъде 1800.
Да, и тя зарежда самата колба с енергия, без да го осъзнава и се получават нещата. Точно за това пък се чуди, защо на другите не могат да им се получат нещата. Тя там е работила неосъзнато. Хваща колбата, върти я между пръстите си, обаче аз виждам как по самата колба тръгва някакво електричество, което тя не усеща. Пинковото пак, да. И защото за нея е нещо нормално, тя е свикнала да живее по този начин. Обаче се получава много добре опита, пък на другите хора нищо бе, разбираш, тя даже им се чуди, как така няма да ви се получава, нали? Чак се очудва, че не им се получава. Но какво се случва там? Пак тя започва да се обвинява за нещо. Те започват да й завиждат. Те започват да й завиждат тези, които не могат. И започват да й правят мизерии. Пак саботаж. Пак саботаж, тя имала явно програма за саботаж. И в момента се самосаботира, за да не може да стигне пак до там. Значи, знаеш какво? Ето, виж, открихме истинската първопричина на проблема. Първо трябва да махне програмата за саботажа, за да може да открие духовните си дарби, иначе постоянно ще се самосаботира. Разбираш какво се получава, защо е блокирана? Има програма за саботаж, когато не я саботира някой отвънка, тя се самосаботира. Тя се саботира сама. Да, като спира да работи. Точно. Добре, как да изчистим тая програма за саботажа? Страх това е страх от успех. По-скоро при нея страх, че ще дойде голям успех, който тя няма да може да покрие очакванията на другите и ще доведе до провал. Смисъл, страх е, че като направи нещо, хората ще очакват все повече и повече от нея. Разбираш ли? И това в крайна сметка тя няма да може да покрие изискванията им. Тя така смята, да. Да. Защото не влага забавление в това, което прави, а го прави от задължение. Трябва да се научи... за това си била на веселата планета. За да се научиш да се забавляваш с това, което правиш. Не случайно са те изпратили там, за да се заразиш с забавление. Виж какво казват, понеже тогава първото в Египет, нали, първия живот, който преглеждахме, там наистина тя се е забавлявала, защото това е било, тя направо е изпадала в еуфория, когато е започвала да работи. И след това сама си е забранила. Да се забавлява. Да. Я питай как да почистим тази програма. Не трябва точно това, което каза ти, не трябва да го прави по задължение. Каквото и да прави, няма значение. Не трябва да го прави по задължение, а по-скоро за забавление. Да приема нещата от към положителното, от към веселата страна на нещата. Да не ги приема толкова сериозно, да не приема както тогава в Египет е приела, че ще даде нещо велико на хората, нали, нещо грандиозно, а да го приемете по-скоро като забавление. Нали, ако стане грандиозно, добре, обаче ако не стане, важното е, че се позабавлявахме. Точно. Аз мисля, че в този живот повечето неща така почнах да ги приемам. Да, ти си започнала да се учиш урока фактически, да. Усетих как ми олекна на сърцето, като го казахме това нещо. Усетих как, значи съм тръгнала на прав път съм, разбираш, нещо е такова усетих. А ти реално си направила заключенията, без да е необходимо да влизаш в Акаши. Ама, нали, Акаши ти дава един по-бърз прочит, така да кажем, на нещата. Искаш ли да пробваш сега ти да погледнеш нещо? Аз от отдеви пробвам. Да, случи ли се нещо? Да, аз много си поплаках. Това е хубаво, това е изчистващо. Да.
Да, от благодарност. Наистина. Даже в началото, като влязохте, ме заболя гърлото. Обаче то беше за много кратък миг. Да. Даже ми се стори и аз усетих миризмата. Да, супер. Ама не съм сигурна. Не съм сигурна. Просто... И пак започваш с строгото и нали, трябва всичко да е потвърдено, всичко да е както трябва. Ето сега аз тук, ама дали го усетих, дали не го усетих. Значи, само мисълта, нали, че мислиш, че си го усетила, това е потвърждение на нещата. След това вече съмнението го вкарва мозъка. Да, и блокира фактически ти да получиш останалите прозрения. Защото това ти казах, работи през сърцето в момента, в който изкажеш, ама дали усетих миризмата, сърцето ти вече е блокирано. Разбираш какво се получава? Точно. Като кажеш да, усетих и сърцето започва да ти да подава следващите стимули. Да. Да, ето душата ти сама казвам, те хора отново са живи, нали, защото казахме, че работят през себе си с електричеството. Душата ти осъзнава, че тези хора отново са природени, отново са живи. Да, така е, те най-вероятно са имали няколко прераждания от тогава. Това е бил просто един от тяхните пътища и се е сбъднало един от божествените промисли, те да имат тази способност да работят с това електричество в себе си. Ти виждаш каква мощ е. Виждаш, когато си въртяла колбите, как реално си била като катализатор на процесите, без да е необходимо да използваш енергия. Енергията идва от тебе. Много хора са ти завиждали, защото не са знаели как го правиш. Това е някаква университетска лаборатория, виждам. Да, и аз ги виждам, че са млади хора и голяма завист в един момент предизвиква, защото има конкуренция между тях. А тя го е правила толкова естествено, неглижирано. Да. Не се е напъвала въобще. Те са полагали много големи усилия и да четат, и да мислят, и да правят, нали, някакви там химични реакции, а при нея е ставало като детска игра, без да се замисли. И това предизвиква много голяма завист в останалите студенти, там дето са били. Дори ми казват и при професорите. Те не могат да си го обяснят, да. Точно, те почват да я гледат странно. И в един момент стигат до там, че едва ли не искат да я изключат само и само да не се различава никой от тях. Защото тя започва да им застрашава авторитета. Да, защото те са възрастни, вече родирани и така нататък, а пък тук някаква млада жена, при още повече жена. Просто... Те я изпращат някъде, усещаш ли? Не могат да я изключат и я изпращат някъде. Къде изпращат това? Ами аз се виждам вече завършила, нещо като асистент е станала. Що ми се струва, че в някаква като болница изпращат се едно да работи? Ама тя няма нищо против. А там обаче не може толкова добре да прояви дарбата си. Да, защото не работи в лабораторията директно. Да. То няма там лаборатория. Ма виж какво прави. Тя с това статично електричество зарастват много бързо раните. Забелязваш ли? Само като пипни кожата на човека, това е дарбата, а тя възстановява тъкани. Виждаш ли какво прави? И там хората се чудят защо толкова бързо оздравяват. Че хубаво. Да, виж, само като пипни тъканта да обработва раната и влиза без да усети тя, а това електричество влиза, то е нещо като едно като гаделичкане и стръпване на иглички, разбираш, нещо е такова. И даже човека казва, ох, все е много гаделичка, разбираш ли? А то е, как като се наелектризира дрехата, нали ви се е случило като се наелектризира дрехата и като пипнете нещо, какво удря ток, само че една идея по-леко, нали?
и заедно с това и гаделичка и човека почва да се смее и да хема, нали, го удря ток, хем го гаделичка, разбираш и нещо такова, но тя спомага на тъканите да оздравеят по-бързо. Виждаш ли го това нещо? Да, и виждам в една детска стая така дечица. Това ще да ти кажа, особено при по-младите, защото те започват през енергията на радостта и това много бързо действа, когато те се зарадват. Тя го прави като, нали, като приказка и като вълшебство. Да. Но тя не е осъзната. Да. Не е същата болница, където се слави. Кое? Не е същата болница, не е друго е това. А там с Слави беше нещо друго. Там бяха други истории. Бяха и това беше 20 век там в Америка ли къде беше, аз вече не помня. А пък това е една идея по-рано, един век горе-долу по-рано. Да. И значи, виж, действа на хора, които го взимат през забавлението. Отива при някакви намръщени такива старчоци и те, тук, нали, удари маток, нещо и такова, при тях не действа толкова добре, защото го няма заряда на забавлението. Виждаш, тя трябва да прави нещата през забавлението. Точно, а пък при децата точно с забавление, нали, с игра, във формата на игра се случват нещата и тя само така, нали, да видим сега тук какво имаш ти, тук сега ще го правим на бърза ръка, ще залясни, само така. Да, и той, гъдил, аз само чувам, да. И виждам как тъканта става една такава бяла като енергия, разбираш, цялата тъкан става наситена с енергия. Направо става такава бяла, като приказките, като дават как влиза енергията в кожата, по този начин, нали, го виждам. Много интересно. Кое? И сега така правя, когато им взимам кръв на децата. Виж, тя си работи. Да, те не плачат, когато им взимам кръв. Знаеш как ми се смеят? Да, ето ти си го работиш. Ако не реват преди да седнат, Да. Но иначе сега, не знаеш как ме гледат децата в очите. Много интересно. Ти имаш дарба да възстановяваш тъканите, има и го това в предвид. Я погледни как го правиш. Вече би трябвало да можеш да видиш. Погледни онзи живот, в който възстановяваш тъканите на децата. Спокойно, успокой се, можеш. Зарадвай се, че ще възстановиш на някое дете раничката. Работи през усещането за щастие и радост. Зареди го това в сърцето си и тогава ще дойдат образите. Още си сериозна, давай по-весело. Все още те усещам, че си много сериозна. Напрегната е чак. Да, много си сериозна. Давай, просто е игра. Имаш съмнение, изчисти съмненията. Представи си едно детенце с някаква рана, как го пипаш, аз виждам по крака в случая и по ръката може, където решиш. Представи си едно детенце, има някаква рана, заради любовта обаче не можеш да заредиш още забавлението. Успя да заредиш любовта в сърцето си, но не можеш забавлението да заредиш. Забавлявай се. Ти идваш от веселата планета, там е било забавление всичко. Припомни си. Ти си дипломат от веселата планета. И това е твоята роля тук. Звънчета, чувам звънчета, влизаш в някаква стая и сини звънчета, за да ги развеселиш. Ама аз това ще наникам. Да, видя ли как те усетих? Видя ли? Не знам защо, но точно това ще наникам. Зън, защото с едни звънчета си влизала и така зън и си ги развеселява. Защото знаеш колко е важна енергията на радостта, на щастието, за това един човек да оздравее. Защото знаеш, че звънчетата прочистват
енергийно Вибрацията, пространство. Да. Да, точно. И пак имам само сенки. Добре, опиши ми сенки. Ами, по-скоро са жълтеникави. Добре. И те се движат. Добре. Жълтеникави са, защото това ти е твоята мисия, твоята дарба. Ето, видяхме, че е жълта таковата, кажи го, тази мълния. И сиви, и сиви. Просто сенки. Да, добре, нека е. Давай, влизай с звънчетата. Визуализирай как влизаш с звънчетата. Можеш ли това да го направиш? Опитвам. Мога. Да, добре. Давай. Влиза с звънчетата и какво се случва в стаята, когато влезеш с звънчетата? Какво правят жълтите сенки? Ами нещо изчезнаха. А какво остана, като изчезнаха ти? Нищо. Бледа светлина. Добре, насочи се към тази бледа светлина. И я попитай коя е, какво прави, защо е там. Поговори се с нея. По-скоро лилавееща сега. Добре, супер. Попитай какво е нейното послание към теб. Защо се появява? Значи ти можеш ли да видиш какво е това? Че мен Вълчан тук ма хапи и ме разсейва. Светлината ли? Да. Тази дето лилавее. То не е точно светлина. Добре, няма значение. Да, мъглевина. Аз го виждам като мъглевина, нещо такова. Мъглевина е. Не. Да. Ами това е интуицията, е нейната интуиция. Защо е отделна от нея? Защо е решила да се отдели от нея? Защото тя не си вярва. Да, и на мен ми даваха вяра. Точно това. Да. На мен ми даваха думата вяра. Точно по тази причина, нали, не може да... Някак си не си позволява да види. Трябва повече, точно да, това казват. Повече да вярва на сърцето, отколкото на ума. Да, и пак ме връщат в онзи живот. Виждам... Това е първото. Да. Виждам, че пак си задава някакви въпроси ми тогава. Не е ли можело да ги спра? Не можеш да спреш алчността в хората. Не можеш да спреш злобата и властолюбието в хората. Това е тяхна отговорност, не е твоя отговорност. Важното е в теб да ги няма тези качества. Ако ги беше спряла, тези хора нямаха да притежават тази способност, която имат в момента, а те не я заменят за нищо на света, така че не се обвинявай за дара, който те са получили. В момента точно това, защо искаш да ни отнемиш способностите. Ако не бяхме загинали по този начин, нямаше да ги имаме тези способности. Това казват тяхните души. Да. Спри да страдаш, това беше нашия избор. Това казват. Ние сме богове на нашия си свят, ние сме си го определили. Спри да страдаш заради нашият избор. Да, те така или иначе предварително са били съгласни да преживеят това, за да получат съответно дарбите. Да отключат дарбите по-скоро. О, виждам. Така че едно в младо тебе не момче. трябва да има вина. Да, не трябва да има. Ето, да виждам го с дръпнати очички, китайчеле, корейчеле, а то се забавлява с тази способност. Знаеш колко се забавлява? Значи виждам го, като се подхвърля се едно слънце между ръцете. Но това го прави насаме. А това кой е? Един от тези хора, който е изгорял там. В момента е младо момче с дръпнати очи. Сега не го знам, китайчеле, корейчеле. По-скоро мисля, че е корейче. И си подхвърля тази мълния между ръцете, ма се едно си подхвърля топка, разбираш ли?
Но това го прави, когато е сам. Никой не знае, че има тази способност. Той даже се чуи в момента какво да я прави. Не знае как да работи с нея. Виждаш ли го, Нати? Да. И му е уникално, забавно, но точно като една интересна топка се подхвърля. Интересно е обаче, че всички участници, нали, в това нещо, тя излиза от тялото им, тази топка, и те после пак си я прибират вътре. Тя минава през тях, изгаря ги, разбираш ли? Тя минава през тях. Да. Той е като се едно някакъв енергиен хищник, бе. Дебни ги. Не, говоря сега. Сега вече след прераждане. След прераждането, просто това нещо си вътре в тях. И то може да изкара навънка. Аз го виждам това момче, как го изкарва навънка, подмята си. Примерно някой, ако влезе в стаята, то си я прибира вътре в тялото. Да. И се прави като едно такова, все едно нищо не е правил. Разбираш ли? Така се държи. Да. Сега виждам повече свети. Браво, супер. Виж, едно друго момиче играе баскетбол. Вкарва вътре в тази енергия в топката, баскетболната топка, и може да си манипулира баскетболната топка както си иска, тъй като манипулира тази енергийна топка. Виж колко приложения има това нещо, виждаш ли? И те се чуят защо е толкова добра баскетболистка, а тя просто вътре е захранила топката с тази енергия. И се я управлява. Да. Свързана е с нея и реално тя я управлява с ръцете си. Да, много интересно. Леле, каква интересна дарба. И ти искаш да ме отнемиш на тези хора дарбата, като промениш случилото се. Не, те не биха я дали за нищо на света. А толкова е интересно, те много се забавляват с това нещо. Много хубаво. Сега едно момче, мисля, че е в Америка. Какво прави? Той там малко шикалкави с тая дарба. Само за него ми дава, че още такъв малко в него жаждата за манипулация, нали, е в повечко, и шикалкави с тази дарба, обаче толкова хитро го прави, че даже на мен не ми разрешава да видя как го прави. Все едно, като иска нещо да направи, и казва, ти ако не направиш или какво си, съдбата ще те накаже, а пък тя не го наказва съдбата. Той човек, той с дарбата си го наказва, разбираш ли? Но те ми казват, че единствено той все още не е достатъчно осъзнат да ни прави злоуми с дарбата си, разбираш ли? Но те ще го вкарат в правия път. Но толкова добре ми прикрива акашовия запис, че аз даже не знам какво точно ги прави. Пипа ги някак си по тялото, това нещо влиза в тялото им и започват такива да се тресат, и той казва, ето нас съдбата те наказа. Разбираш ли какво прави? Като оръжие го използва. А само за него... има ли някой... Кое? Има ли някой, който е близо? Казват ми, да, българин. Ама не знам дали е в България. Не, в момента не е в България, но е българин. Но той е странстващ много... Кое? Може ли да се срещна с него? Той много обича да обикаля, наричат го странстващ. И той изпитва, той изпитва така едно приятно чувство. Да, благодарност е правилната дума, да. Той изпитва в сърцето си благодарност, че заедно сте били по пътя. Това казва, че това е било нещо велико и няма как душите да се разделят след това, което са постигнали, нищо, че е завършил по този начин. А реално този опит... Кое? Толкова радостна. В момента съм толкова радостна, че се случват. Мисля, че се изчистват, може би, тези неща. Да, без може би. Може би е съмнение. Да. Да, изчистват се тези неща. Знаете как ми засмее. И то си засмях, да, защото говорим и ти си пак на кота 0, нали? Пак си комваш там пирончетата.
Дето, направо се виждам как върви и с една такава тисиличка се обръща и по нали, една такава разкошна дълга пола, нали, такава роклена принцеса се едно отзади тия вуали, дето се дърпат и чат един пирон по вуала и се мъчи след това да дръпни, да върви напред и пък не може, разбираш, ей така виждам в момента. И единственото, което прави, да къса вуала, за да продължи напред, след малко шат, още един пирон по вуала. И става на едни такива ресни, нали, прекрасната, красивата рокля става на едни ресни такива. Това сравнение ми дадоха, смятай. Вече се вдигна, нали, такава с едни пантовки, нали, с едни нежни глезенчета, вдигна си роклята и цъпа да бяга напред и нали, да навакса това, което е изгубила във времето, което е изгубила. Вече, нали, са едни такива като кристални пантовки, нали, много ефирни и вече цъпа напред и, нали, бяга, вдигнала роклята да не може да се закача никъде. Добре, изчистихме. Много съм радостна. Да, вече вдигна рокличката да припкаш. Много забавно. Разчупихте го, бе. Да, готово, да. Стана. Хвърли тесличката и пирончетата хвърли. Добре, не ти тежат вече. И трябват. Ни трябва, да. Вече не сме в тези светове, ми казват. Ще да кажа епохи, ама те направо в светове си ми дадоха думата. Да. Вече сме в коренно различни светове. Това ми казват множествено число, преминахте. Благодаря. Моля.